Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианският производител Eurolux. Това е композитна кухненска мивка с две корита от серията Eurolux Living 475. Виждате как изглежда самия умивалник. Има едно голямо основно корито и едно помощно, както и отседник. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъдат поставени коритата и от кой край отседника, а в зависимост от това се разпробива и отвора за стояща кухненска батерия, а евентуално и допълнителен отвор за дозатор за течен сапун. Мивката се предлага в много различни цветове, в случая ви показвам един от бежовите цветове. Голямото корито е на 34 см, малкото е на 16, те са дълбоки, голямото е 21 см, забележете като дълбочина, малкото е на 15,5. Изключително функционална мивка, удобна за ползване, стига да имате 1 метър разстояние.